А сега е време за мода в днешния петъчен предиобед. При мен вече е нашия стилист Антония Йорданова, която ще даде нова порция модни съвети по желание и поръчка на наши зрители. В случая ще си говорим за това как можем да комбинираме тренчкота, така че да го ползваме не само през есента, но и през последните месеци. Добре дошла. Добре, винаги е добре в петък, когато сме заедно. Не съм очаквала, че може тренчкота да буди някакви въпросителни все още в зрителите, но като всяко нещо, може би всеки има своята представа, в която затваря определено понятие. И те винаги са добре дошли. Да, поемам нещата аз или който и да е колега. Аз лично съм изключително голям фен на тренчкота и смятам, че това наистина е вечна дреха, но по никакъв начин не се ограничавам до представата за една бежова класическа дреха. И всъщност това, което е характерно за тренчкота последните няколко години е, че той наистина претърпя доста метаморфози. Виждаме примери. Аз винаги така бих поканила зрителите да обръщат внимание на тези примери, защото те са носителите на това, което се случва в момента на модната сцена. И като казвам модната сцена, нямам предвид само това, което се случва в конкретните модни събития, които се стараем да проследяваме, а това, което се случва на улицата, защото това е един от символите на градската мода. И всъщност тези примери, които виждаме, са на хората, които трансформират това, което идва от дизайнерите, от стилистите, от модните марки, от техните представяния сезонни. И всъщност на улицата се случва истинския стайлинг и истинския облик на една дреха. А тренчкота последните години наистина всяка една класика всъщност се завърна по един или друг начин, но с тези интересни хиперболизирани форми, с многото обеми, с това да придадем характер на дрехата. Днеска времето и всичко ни е малко, така че да, искаш да гледаме конкретните предложения. Преминаваме към това, то с тези събития, как да обръжим ая тренчкота. Да, твърде дълго първо заседание на парламент. Така е. Основната дреха, която съм избрала за днес, всъщност не е класическия бежов тренчкот, а такъв, който е примесен с малко повече мислене и детайли и, както виждаш, тук има деним. Нашите момичета са облечени така, че да мога да прибавя нещо отгоре, да направя някакъв лейеринг, дали само с наслояване, за да не използваме дума, която може да не е позната на някого. Можем да използваме директна тренчкота или да направим едно наслояване, което да ни позволи този тип запазване на дрехата за малко по-хладните месеци. Добре. Понеже искаш направо дай към втория вариант, защото Аз искам всъщност да покажа как ще изглежда този сет. Първия е нещо, което и в момента можем да ползваме, защото ни обещаха хубаво време. И бих искала да видим как ще се получи един изключително лежерен сет, който също се с препратки към тази спортна идея, за която неведнъж говорим последните години, дори вече не само месеци. Лекото заголване, което още може да е актуално заради топлите дни, и спортното донище, което обаче също се от кашмир, и това го прави изключително топло и приятно. И разбира се, тук, когато направим една талия, би било още по-хубаво и още по-женствено. В същото време отдолу ще се подава малко плът, ако оставим отворено, и съответно да ползваме джобовете, защото те винаги са много шик. Следващото ни предложение е костюм. Бихме могли да сложим отгоре тренчкота, но ако решим, можем да правим още по-сложен лейеринг и да слагаме дори и палто в някакъв момент, ако дамата е склонна да понесе толкова слоеве. Тук би било доста приятно, защото всъщност имаме много обем в ръкавите, в раменете, и тук ще получим един по-скоро 80-тарски силует, защото тези хиперболизирани форми знаем, че отвеждат там. Много е важно тренчкота ни да бъде също с достатъчния обем за това. И последния аутфит е нещо, което, между другото, нашия редактор Зара ми подшушна, че много би искала в някои от следващите предавания, като един зрителски реквест от нейна страна, да обърне внимание на странностите на сезона. И аз реших още от този петък да я поздравиш. Да я поздравя, но само с едно от тези. Защото тя казва, че си е купила каубойски бутуши и не знае как да ги ползва. Днес съм ги включила в идеите, които също се връзват с тренчкота, но разбира се, съм добавила един акцент с каубойската шапка, за да има препратка и да се получи отново градска визия. Но както виждаш, дори с една много лека рокля, добавяйки вече характерни елементи, като каубойските бутуши и каубойската шапка, постигаме
различен вид градска визия с тренчкот. Имаме ли време? Или ами не, нямаме? За съжаление, добре, нямаме време, продължим. Така че до тук ще трябва да спрем. Ще продължим следващия петък. Благодаря ти много, Тони. Yeah. Вие останете с предиобед. След малко ще се опитаме да попътуваме, макар и за кратко, но пък за сметка на това в много интересни посоки.